Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Shadow HEX и както виждате, днес играме Unbox и това е една игра, която просто намерих ей така. Изглеждаше ми интересно, затова реших да си я сваля и да я пробвам, така да започваме. Нямам никакъв какво се прави в играта, освен това може би забелязахте, че няма фейскам, понеже тъпата игра не ми позволява да си включа. По-скоро играта може да бъде заснета с бандикама, а OBS-а не я засича, не знам защо. Добре. Нямаме сега какво ме в опасност. Окей, доки. И поради тази причина с бандикам пък не мога да си оправя фейскама и се рала да съм без него. Да, и сега какво? Майко... Оу, тука главно май трябва да експлорваме. Това аз ли съм? Това аз ли съм? Я да видиме. Този робот или какво съм? Оу, не! Трябва да ги вкарам май тук. Топката! Край топката замина. О май гад. Машина на времето. Каква е тази глупост? Какво ще излезе от там? Не. А, GPS-а. Нюби. А, той е жив. GPS-а ни е жив, яко. Да, дрън, това не моля да бъде скитнато. Не. Еми, защо се налага да го издираме, хора? Но и по-добре до някъде, защото ще разберем какво трябва да правим. Ще ни научат. Я да видим. Това съм аз явно. Аз съм кутийка. Така. Айде да четаме. Яко. Мама мия. Камерите са брутални обаче. Уау! Еба тякото се въргалям. Добре бе, знам как се скача. Фак! Трудно е. Не чак толкова. А не и толкова. Оле мале. Уу.
Я. Аха. Яко! Сириус Витанейер Анбокс. Яко! Тази игра била интересна, бе. Сега надолу. Така. Да. Няма да чета тия глупости. Бърра, много мраз да чета за жалост. Да, добре. Тап. А това да се разпална. Hello there! Ох, телепортирах се! А то нямам пък... Добре, след доста дълго забиване, най-накрая играта отби и сме живи. Ау, Deadly Seawater, яко! Тие само ме плашат, стига де! Да, има лоши, добре. Ще ме атакуват, не! Ще плача! Добре, да, аз те моля да атакувам. Ето ги островите, ей! Какво направих? Цъкнах нещо. Welcome... Тукакатапутапу. Това говори като извънземно. Ихаухуаха. Газ до дупка! Дън-дър-дън-дър-дън-дър-дън-дър-дън-дър-дън-дър-дън-дър-дън. Абе, това не е било за време, бе. Аз си мисля, че за време и бързам. Аз мога да цопам във водата и след това да излизам, яко. И аз почти ги събрах. Ти съкнах! Ох, това е много кофти, бе. Много лесно се изсъхва тука. По-скоро се мокре, да не се тая. Вау! Йей, 13 от 13, айде. Challenge completed! Fireworks, айде искам си ги. Да, много е симпъл като гледам. Вау. Ааа, фак, аз се прецаках. А, добре, имам още един.
Rest in peace! Firework fun completed! А така. Good luck. Escape the cage. Е, как да избягам, бе? Добре. Оу, трябва да внимавам от тази топка, така ли? А, мога да я счупа, добре. Нокаут! А, така. Чекпоинт! Сваляме го туй. О, златно тиксо! Отвори ми се пътя! Найс! Майко! Welcome to unbox, bitches! Просто гледайте какво става сайма. Толкова много чалендж и глупости заминава, че като гледам ми става лошо. Ех, кога долетя тука? Ако може само да говорите на нормален английски, ще е много готино. Че не ми се читат субтитри. О май гад. Дай сега какво. Бос Уайлд. Бос е, не ми се мислиш за голям бос. Добре, много ме е страх. Boss Wild. Аз трябва да реша от коя страна да бъда, така ли? Искам да бъда лош! Добре. Ще видя, но може да се присъединя към тях. Мога да бъда лош. Ето една такава кътика. Яко. Challenge completed. Яко. Тута, мута, айде даме натам. Добре, добре, добре. Тапа. Тутуруту. Дум, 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 дум. Трябва да ходя натам. Асансьорче! Ей, аз съм много тъп. Това съм мога да се анбоксна. Защо го направих? Изхарчих си. А, почта. Чекпоинт, имам почта. Е, учат ме кога е бил постоянен глупости тукава баба.
Ooh, gold tape. Checkpoint. Лоша кутийка! Лоша кутийка ли си? Добра ли си, не те знам. Добре. Ох, колата! Ууу, кара скача там горе. Чакай. Трябва някакво да скача там горе. Има златно такова. Много, много ченс просто. Мръдни, бе! Строителче, гадно! Уху! Яко! О май гад, това е още по-яко. Да, само дето тука мога да умра. Трябваше да изкарча една кутийка за това. ТНТ-та! О май гад, ТНТ-та! А, аз умрях. Абе, то тук има отръби, бе. Абе, аз съм много бил зле. Добре, шанс, но там не знам дали има нещо, но се връщам. Искам да скача, бе, да си хабя дабл джъмпа, а така. Еми, welcome to the world! Я да видим сега какво става тук, ето какво става, нищо. Checkpoint, глупости, ала, колкото искате. Еми хора, мисля до тук да приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го харесате, оставете в коментар и да се абонирате за моят канал. Зърваме си за всеки ден, бъде чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!